Hail Mary. Локи, трябваше да си запазя бележките. Ванка винаги си гледа телефона. Правих си косата. Правих си косата. Анка сега ще хвърля камък, ще ти ще погледнеш на там. Сега ще отида на камък. Чакай, първо трябва да мине. Първо трябва да мине и след това. Ще отида в този камък. Виж. Пусти го тъй за малко. Камъните стрелят, гайс. Не, те вече хапят, няма как. Уоу! Къде ще скажа? Да. Чао! Ей, нали миналия път искаме да отидем, а тук имаше една пътечка. Да. Стига! То си няма да спре. И аз я виждам сега. Чао!